Здравейте, приятели! Днес сме отново на фермерския пазар на Герена. Здравейте! Искам да си купя пиле. Последното ли е? Да. Супер! Значи ще го взема. Последното е много Добре. хубаво прясно от вчера. Добре, благодаря ви много. Да, моля. Прясно домашно. Да. И ще го сготвим утре. Чисто филенце е това парче. Не мога да стигнеш, трябва да обиколи живота. Това е. Кавалче от питата. Ами, не, от това, където да се реже. Да. Яйца, една кора, ако може. Много благодаря. Благодаря ви. Довиждане. Отиваме да си вземем картофи. Хайде. Благодаря ви. В евро. Заповядайте, благодаря ви. Напазарувахме си всичко необходимо и отиваме да готвим. Хайде с нас.